Здравей, България! Кой стои зад телефонната измама за над 100 000 лева? Следите отведоха Тина Ивайлова и операторът Десислав Митов в квартала на богатите в Горна Оряховица. И там има такъв квартал, оказва се. Вижте къщите, в които живеят заподозрените, за една от най-крупните телефонни измами. Преди месец този 73-годишен мъж от София стана жертва на рекордна телефонна измама. Даде над 100 000 лева на ало измамници. Но кажете само защо криете лицето си с тебе. Ами не желая да се разгласява много това, защото ми е много неудобно от това, което се случи. Това как се преживява? Много трудно. Измамене по схемата съдействам на полицията. Най-успешната през последните няколко години. Но и ми каза, че телефонни терористи, една банда, много опасни престъпници, върлуват и трябва по най-бързия начин да си скрия парите, които ги имам. Месец по-късно полицията е по следите на няколко души. Те са задържани, докато мамят възрастна жена отново в София, за което разследващите имат и записи. Представяме ви Николай Мечо и Сергей Чингалото от Горна Оряховица. Правите ли телефонни измами? Това, което кара разследващите да смятат, че братовчедите са измамили и възрастния мъж с 100 000, е мулето им. И в двата случая човекът е един и същ. Георги Георгиев. Той, понеже таксиметров шофьор и работи постоянно с хора, му се обаждат много хора. Така че той тези лично не ги познава изобщо. Просто са му казали да вземе нещо от един адрес и да го остави в една кофа за боку. Да, точно така. Все още обаче не са събрани достатъчно доказателства Сергей и Николай да бъдат обвинени за крупната измама. И докато прокуратурата пише обвинение, за Сергей Шингалото вече се пишат и песни. Поздрав за бати Серго от Горна Оряховица. И за нашите приятели от Вято, за Стържито, за цялото му семейство. Много богати, много бармалимос. В интернет откриваме и друго. Този клип, публикуван преди 2 години. Опит за измама на възрастна жена. Ясно се чува гласът на измамника. Мисля сумичката и ние от полицията ще ви съдействаме. Гласът, който разпознава и мъжът измамен с над 100 000 лева и твърди, че с него също е разговарял и смятал, че е полицейски шеф. Отиваме в Горна Оряховица, кварталът на богатите Калтинец. Луксът, който ви показахме в няколко разследвания. Много от хората, които живеят тук, са уличени в телефонни измами, но продължават да работят с телефоните. Хора без официални доходи, но с имоти и коли за стотици хиляди левове. Тук живеят Сергей Шингалото и Николай Мечо. През лятото ви показахме къщата на Сергей Николов в ремонт. Сега виждате, тя е завършена за хиляди левове. Сергей Николов и преди е осъждан за телефонни измами. Преди година синът му Светослав беше отвлечен за откуп от 3 криминално проявени. Братовчет му Мечо също криминално проявен и осъждан за телефонни измами живее в тази къща. Не е луксозна, но разбираме, че наскоро забогатял и си купил още една в съседство. Купил си и кола. В Калтинец не сме посрещнати добре. Ти правиш... Синът на този човек наскоро е освободен от затвора. Лежал 1 година за телефонна измама. Е, от това ли се издържат хората тук? Не всички ти казах. Ма масово. Ежедневно, не масово, ежедневно, ежечасно. Ало, познай кой е, това е. Даваш парите, се отърваш от тях и той си живи. И живеят в лукс. Докато сме тук, разбираме, че друг крупен телефонен измамник, Коло Мишинито, се е здобил с още 2 имота. Човекът, за когото се твърди, че е измислил схемата полицейска акция. Официално той се занимава с търговия и производство на капани. Официално също така е осъждан. 8 пъти за извършени кражби, за управляване на моторно превозно средство без да притежава съответното свидетелство за поредно управление и една ефективна присъда от 2 години и 6 месеца за телефонна измама, която е влязла в сила през 2013 година. Кой измисли тази схема с полицая? Тази схема с полицая е измислена от така наречените мишинята, от големия брат, от Колю. Търсим Коло Мишинито в един от неговите имоти. Къщата е купена наскоро и още не е ремонтирана. Със съпругата му посрещат екипа ни с дървено трупче и следва това. Ани, влез! Спокойно. Влез!
влизам, ай! Трех бързо! Ела, вътре, ела! Ела, да виж какво правим, ела! Ела! Ела, мършо, ела! Ела, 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 дедма, да, ш**! Ела, ела, влез вътре! Влез вътре! Ела, да видиш какво работи ти ми, ела! Ела, влез вътре, ела! Ела, да видиш какво правим, спи камерата малко, спи! Аз ти казвам! Ела, влез вътре! Ела, да ела! Боли ме! Мине, ба, да, ш**! Ми видя ли ме със мина и си било в затвора! После сменят тона. Ту не си ма фанали, аз тук да правя измама, си ма фанала да работя. Кажи ми, знам ли те, че ще дориш? Аз съм в затвора, ти прави така измама, въка, аз съм измислил как да стане пи. Екипът ни за втори път е обект на агресия от телефонни измамници в Горна Оряховица. И този път полицията ги задържа за хулиганство. Как сте с работи? Законите, какво са законите? Да се спазват ли? Следва дело. В неделя вечерта районният съд в града заседава извънредно. Съдът е приел, че се касае не за проява на дребно хулиганство, а за хулиганство по смисъл на наказателния кодекс. За хулиганство, което според колегите се отличава с изключителен цинизъм и дързост. Тоест наказанието какво е? До 5 години лишаване от свобода. Продължаваме да питаме кога институциите ще проверят как хора без декларирани доходи и без образование притежават къщи и коли за стотици хиляди левове. За Здравей България, Тина Ивайлова.